и мама Донка за двете братя. Томак дом с топлина, смях звучи от сутринта. Двама братя, Денис смел, християн с очи като небесен ден. А до тях е Таня мила, като слънце нежна шива. Тя е тяхната звезда, всяка тъга превръща в светлина. Три сърца, една душа, в оби свързани завинаги сега. Денис, Християн и Таня, най-красивата семейна приказка. Ръка вървят напред, в игрите няма край и ред. Смях и радост всеки ден, детство като сън благословен. И когато буря дойде, те ще бъдат силни две по две. Заедно ще победят, с обич всичко ще превърнат в свят. Три сърца, една душа, в оби свързани завинаги сега. Денис, Християн и Таня, най-красивата семейна приказка. Най-голямото богатство